Приятели на Бизнес Тренд, аз съм Григор Йовов и днешното видео е посветено на статията ни как да изберем SEO фирма. Тъй като виждаме, че има интерес към нея, решихме да ви покажем това проучване на SEO Moz от края на 2011 година. То засяга над 500 SEO фирми от целия свят, като ние ще разглеждаме главно данните, свързани с Европа и Индия като най-близки съответно до нашия стандарт. Останалите са Съединените щати, Великобритания, Канада, Австралия и Нова Зеландия, които имат така по-висок стандарт и няма нужда да гледаме тях. Достатъчни са Индия и европейските държави. Самото проучване включва изключително много и интересна информация за самите фирми, техните клиенти, типа колко служители са заети във фирмите, какви типове дейности от интернет маркетинг сферата извършват и така нататък, но това не е темата в момента. Ще се спрем на конкретните ценови данни, които са три типа тук. Месечна цена на услугата на проект и съответно цена на услугата на час работа. Нека да започнем с месечната цена. Както виждате, отново гледаме Европа и Индия. Ясно се вижда каква е преобладаващата цена на месец. Тя е между 250 и 500 долара, което контрастира с случаите, които именно показахме, че са нерелевантни и съответно будат съмнение като ценови практики. По-надолу виждаме също така цените на проект. Тук има малко разминаване между Европа и Индия, което се дължи на разликата в стандарта. Отново гледаме Европа и Индия. И тук виждаме, че за Европа най-популярна е цената между 2500 и 5000 долара на проект, а за Индия тя е малко по-ниската, 1500 до 2500 долара на проект. Отново това е една цена, която може да позволи на SEO фирмата да извърши наистина качествена услуга. И на последно място виждаме цените на час работа. Тук разликата е по-голяма между Европа и Индия. Това е нормално, тъй като стандарта в Индия все пак е доста по-нисък, но все пак дори тези по-малко от 25 долара на час, ако ги превърнем в български лева, ще видите, че това е една доста прилично заплащане на час работа, а в Европа имаме доста по-солидни суми от около 60 до 200 долара на час, нали, което въобще няма смисъл да се коментира. Радваме се, че статията ви харесва и ще се радваме също така да чуем вашите отзиви и мнения във връзка с материала, цените в SEO сферата и съответно вашия личен опит. Благодаря, че четете блога ни и до нови срещи!